Ти верно беше минало път. Гледа гласа. Само вятър са не възможността. Къде да снимаме? Само чак. Всеки вади някакъв телефон, който нищо не му да снимам, може само май не му да снимам. То му е първа серия, първи единствен бой. Знаеш как ме късва кадрите. Как ме късва кадрите, не може да връщам. Той много пъти не става. Да. Да, ама не го ползвам. Не, предпочитам да се вижда земята. Така повече се хваща какво прави хелито. А във Варна кой има нещо? Само на симулатор. Кой знае? Щом на Бойко малко да лети. Да. Дали ще бъде на паркилото? Направо кайта. Миналата година имаше едно момче с крило за кайт и дъска с колела. Ама големи е такива колела. Надолу като го задуха по поляната ми. Големи колела. Къде е толкова голем? За да можеш да вървиш по бубуник. Високо. Нормална дъска. Ама управлява ли? Не. Формулачка въпрос? Не. Дъската ли? Много пъти не е ръчина. Аз съм ръчена. Ги правим тия работи на начинай да не видите. Редовете рекетирите. Цел безопасност тогава ще ги правим аз тия работи. Старики си му вече да не си блокира нещо. А то так ще се озвучва да се само си изпитява с това. 3 метра виня вече се тега да се стива. Да бягаш, да бягаш. Това е без двигател. Иво, имаш още да учиш. Имаш ли? Ама ти друга върша програма. Да бе, сидя кодек. Сидята има. Защото той няма... Няма нищо това. Има камера. Като го скупи преди 3 години беше сигурно. Той тогава, нали, тогава нямаше нищо. Аз хванах и го